С един от обичаните футболисти на Спартак ви срещаме днес, Георги Бабалиев. Завърна се отново в отбора на Спартак. От тренировка се виждаме тук в конферентната зала. Първо те попитам как мина тренировката и готов ли си за контролата с Дунав утре? Тренировката мина отлично. Да, целият отбор е готов за предстоящия двубой утре. Всичко е на ниво. Има настроение в отбора преди заминаването на лагера. И така очакваме с нетърпение контролата утре. Първо искам да поздравя феновете на Спартак. Да им пожелаеш успешна година. Също искам да пожелая успешна година на всички. Треньорския щаб, ръководители и да зарадваме най-вече феновете. Какво ти се падна от новогодишната баница? Здраве. Най-важното. Здраве. То най-важното. Абсолютно. Какво направи? За много малко излезе от Спартак и пак тук. Така се случиха нещата. Прекарах един сезон в Армения. Цял сезон ли направи в Армения? Да, цял сезон направих. Само че така се случиха нещата. Веднага Спартак влязаха с мен в контакт. Поддържахме връзка. Първи се свързаха с мен и бързо се случиха нещата отново да се завърна тук. А на теб искаше ли ти се? Абсолютно факт. Аз съм го казвал и преди Спартак ми е на сърце. С какво ще запомниш първия престой тук? Той колко беше? Две години? Да, близо две години. Да, близо две години. Две години. Какво ти минава през главата за тия две години? Кои моменти? Ми, доста моменти. Много така бързо успяхме да прескочим Б директно в А група. Доста прекрасни моменти имах с отбора. И защо отиде в Арарат? Каква беше там поканата? Кое ти хареса? Кое те привлече? Или да смениш обстановка? Реално погледнато исках да сменя обстановката в България. Исках да видя какво е навънка и с моя агент след нова година, мисля, че 2-3 седмици след януари, 1 януари, той ми се обадя една сутрин и ми каза, на другия ден пътуваме за Армения, ще подписваме с Арарат. И аз показах, окей, отиваме. И какво е там? Какъв футбол играят арменците? Арменците? Имам чувство, че е много силно, физически така. Да, има нещо такова. Също мога да кажа, че нивото е като в България. Същото ниво? Да, абсолютно също. Има изключително силни отбори, които се противопоставят на отборите в Европа. Дори мога да твърдя, че миналата година имаше отбор, който игра в Лига конференции. Да. Се представя доста силно. Нивото е като в България, да. Колко мача направи там? Близо 50. И как се представи според теб, твоята оценка? По шестобалната ли? По шестобалната, да. Нека да е тъй. 4, 4.5. Тоест може ли повече? Разбира се, винаги може повече. Дават ли са пари за футбол в Армения? Абсолютно да. Тоест едно добро ниво, прилично ниво? Мога да кажа, че стадионите им са доста по-прилични от тези в България. Като съоръжение инфраструктура, имаш, като съоръжение, всичко е много добре поддържано. Специално нямам никакви забележки. Това, което съм видял, всичко е на ниво. Ама той Арарат е голям отбор. В смисъл, той е най-добрият, може би. Точно така, това е най-стария отбор в Армения. Има фенове, голяма абсолютно, фенмаса. Абсолютно, да. Звезда ли беше в отбора или? Колко чужденци бяхте? По-голямата част от футболистите бяхме чужденци. От Европа мога да твърдя, че бях само аз. Така ли? А какви бяха абсолютно, другите? Абсолютно. По-голямата част бяха африканци, имаше преобладаващи араби. 2-3 момчета също в отбора, но повечето бяха африканци. Араби, т.е. искаш да кажеш, че това тунизийци, е... Да. Uh-huh. Тунизийци, да. Ама това практика ли е за арменския футбол? Да привличат африканци, тунизийци? Специално за африканци, да, но тунизийци може би не. Просто така се случиха нещата и дойдоха при нас. Сега на същата позиция ли си? Какво ти каза Росен Киров? На същия пост ли си играеш или? За момента ме пробват и централен нападател, но ще видим. Пробвате като централен нападател? А ти как се чувстваш на тази позиция? Добре се чувствам, но съм по-силен по фланговете. И аз така си мисля, малко по-назад и по фланговете. Абсолютно. Внезапно да си стреляш напред. Да, да, да. Тут си бърз. Контузии, някакви проблеми? Не. Никакви? Не. Да чукам на дърво. Да чукам на дърво, аз също. Как ти се вижда Спартак? Познаваш ли някои от момчета? Всъщност познаваш според мен 4-5 момчета. И, да, от предния отбор, в който аз бях, са останали 4-5 момчета. С останалите се запознах сега, някои се познаваме преди това, не в клуба, от други места. Има доста опитни футболисти, което е добре за самия клуб.
С новия наставник някъде засичали ли сте се по някакви пътеки с Росен Кирилов? Някъде по някакъв повод? Футболен имам предвид. Честно да ви кажа, не. Това ти е първата среща? Не, мисля, че се засякахме на подготовката. В началото на група, той беше наставник на БТ Враца, тогава нас ни води Васил Петров. Имахме контрола срещу тях. Може би това е единствения момент. Какво ще правим с Спартак? Какво? Влизаме в А-група и се целим. Директно в А-група? Директно, абсолютно. Но това е хубаво. Добро самочувствие. В смисъл, така като гледаш отбора, потенциал и сили има, настроението е такова, заготовката е такава. Абсолютно да. Мисля, че инструкциите са дадени. Не се целим да бъдем само за да влезем. Целим се в първото място. Категорично. Какво ще да те питам по отношение на, така, на мнението ти за нивото на футбола в, в А-група? Това е първите 4-5 отбора, които имат шанс да влязат в Б-групата. Какво мислиш? Кои ще са ни така основните претенденти за влизане според теб? Септември и Монтана. Но да не изключваме и Добрич, който също имат потенциал. А изключваш ли такъв вариант, че някои просто не искат да влизат в елит? От тези отбори, които изброих, не допускам някой, който да не иска да влиза. Но най-подходящ за, за елитната група е Спартак. Това е без съмнение. Кажи ми нещо друго. Всъщност ти тръгна от Карнобат, нали така, или бърка? Факт, да. Карнобат е родния ми град. Къде мина по-ще? Спомням си, че Локомотив и къде? В Созопол имам някакъв спомен. Созопол съм поддържал сама форма. Сега ще ви обясня накратко. Родом съм от Карнобат. Там съм играл близо година, след това се местя в школата на Черноморец Бургас. Там имам близо 2 години. Мога да твърдя, че съм кадър на школата на Лудогорец. Там съм изкарал почти 5 години. Те са ме изградили като футболист, навици и всичко това, което виждате. А кой е треньор, Фанатанс? При кой е треньор в Лудогорец? Първо започнах с Милан Чирич, след това минах през Пепо Пенчев, Радо Комитов, Тодор Живондов, който е помощник в момента на Дерменджиев. Тоест смяташ, че си изграден като футболист в Лудогорец? Абсолютно да. А Спартак ли ти е отбора на сърцето? Нищо, че така връщаш назад лентата. Мога да твърдя да, защото Спартак ми дадоха този шанс, защото знаем, че в България специално на младите футболисти не се разчита така. Всеки иска опит. А тук имахме млад треньор, който даваше равно шанс на всички, който се грабни шанса, успява, който не знаете. Ако приемем, че отбора не остане, не влезе в елита, пак чукаме на дърво, за теб опция ли ще бъде тук или вече ще търсиш някъде изява в по-класен тим? Първо не допускам такава опция. И аз го казвам, да. Затова мисля, че тук няма какво да коментираме по-нататък. Кажи ми нещо за себе си извън футбола, точка на футбола. Извън футбола? Нещо, което не знаеме за тебе. До Карнобат ходиш ли си често? Ходя си, да. Всяка седмица? Е, чак всяка седмица не. Обичам се родното място. Има какво познават ли те, разпознават ли те хората? Разпознават ме, да. Автографи раздаваш ли? Понякога. Понякога? Да. Остава ли ти време за друго освен футбол? Какво друго обичаш да правиш? Е, обичам се забавлявам, знаете. Когато сме на терена през седмицата и работим, сме професионалисти. Когато почиваме, имаме право да се забавляваме. Да. Обичаш ли, смислото няма футболист, който не обича да, да бележи голове, но по принцип стремиш ли се към гола, така да те попитам? Или друга ти е функцията? Факт, стремя се към гола. Във всеки мач, нали? Да, дори честно се правят забележки, че трябва да подам в дадена ситуация, не да я завършам сам. Е, това имам предвид, че малко по-други функции изпълняваш, ама... Вижте сега, когато влезе топката във вратата, всички няма са доволни. Няма значение да кой е. Абсолютно. Да. Стодър, завършим. Кажи ми, за базата кажи две думи. Смисъл, променени са доста нещата на Спартак. Как ти се виждат работите тук? От преди една година, когато аз бях и в момента мога да твърдя, че чисто функционално и инфраструктурно клуба е наистина е вдигнал доста нивото. По-добра от Марарата или не? Не бих казал. Има какво да се желая. Има какво да се желая. Но гледам, че на база са изградили фитнес, медицински център. Да. Има също подобрения тук на основния стадион. Това, което само може да ме радва. Желая ти здраве. Такъв ти е късмета и аз ти желая здраве. Благодаря. Да ни радваш добри игри и с голове. Дай Боже. Благодаря ти.